Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в последният и финален епизод. Прехапах си езика. В последният и финален епизод на самоубийствения дебелак. Точно така, днес приключваме с играта официално, защото ни останаха само две нива. Разбира се, ако искате още на тази игра, ако някога излезе нова версия или нещо подобно, не забравяйте да шубите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка, също така ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега да започваме. Останаха ни само тези двете нива, с патката и с мишката. Нека започнем с това, което е патка. Я да видим. Вау! Какво невероятно местенце! О! Имаме уа! Много яко! Тая музика ме напряга. Моля се, съм бурна тука! Бомба! Мога. Опа! Защо светът е толкова малък? Ехо? Абе, аз да не съм в такова! В виртуален свят! Чакайте малко! Бе, тия неща мога да ги пипна, пък не знам. Да полея на баба Пенка цветята. Здрасти, патко. Някаква камбана има тука. А! Патката се камбанат! Абе, я не бали! Дай ми камбаната! What? Кво е закрито тука? Някакъв бутон! Кво стана, бе? Това се смъкна! Ле! Не моля се хвана на него! Чакайте малко! Тичам! Не! Не мога ли да закача... мога ли да закача камбаната на него? Я чайте малко. Раз, два, три! Тичам! Закачих го! Добре и... Дрънка! Надуми главата! А тя патката иска камбаната! Я чакайте малко! Какво ще стане сега? Тръгна да го дърпа! What the? Какво става тука, бе? Леле майко! Симулация! Въй! Къде съм, бе? Ужас! Някаква лаборатория! Майко мила! Това изглежда интересно. Нека следваме патката. Дай му! Стой, бе, паток! Мале, това е огромно! Вау! Някаква космическа станция! Мале, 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 мале! Еха! Пише, че няма енергия. Ау, тук се отвори нещо. Място за батерия или какво? А, патката. Да я следваме. Май тя ще ни заведе до източника. Ето там има нещо. Какво е това? А, гориво. Цак, так. Гледай, тя го взе. Стой, бе. Стой. Ей, паток мръсен. Дай ми горивото! А то защо е в бутилка? Много странно. Ехо! Ей! Гаден паток, спри бе! Кво е това? Я чакайте малко. Тук какво да направя? Дали няма да мога да барикадирам пътя?
Опа! Ето така! Дява са тука ти гадна патка! Боц! Ето така! Айде! Ела ми! Ела, ела! Няма на къде да бягаш! Ей, сега ще хвана! Гад мръсна проклета! Майц, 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 майц! Леле! Направи около светско пътешествие! А така, в капан си! И сега? What? Абе, няма ли да е по-добре да... сложа това ето тук, за да работи смукача. Айде пак! Втори рунд! Само знам, че тая музика мина до главата. А това гаден паток ще го сготвя. Ела тука бе, мизерник! Айде в капана! Хвана ли те за задника, а? Хвана ли те? Това е бира, премиум бира. Абе, много интересна станция. Горивото е бира. Окей, защо не? Айде, нека се върнем и да видим дали ще стане. Така. О, стана! Добре, затваряме. Ууу, всичко живна. Окей. Предполагам този бутон. Цак. Отваря се туй. Оу, оу. Ще скачам! Ще скачам в космоса! Мали! Аз направо през кораба излязох, така малко го щупих. Би трябвало да се пръсна, да. То без костюм, какво да стане? И остана последното ниво, на което има нарисувана мишка. Нека видим. Не мога да изляза от тук. Кво е това, бе? Аз съм в тенджера! Трябва да се свържа жив! Това кабел за ток ли е? Не! Трябва да се запали този фитил! Как обаче? О, не! О, не! О, не! Дистанционно и контролер за мишка! Ти ебаваш ли се? Контролирам мишка! What? Добре, това е много, много интересно. Тук изядох нещо. Чакайте, че там има огънче. Да го изчакам. Пребих се. Да ти се не види. Умря ми мишката. Това изглежда наистина интересно. Но май ще бъде малко трудно. Че контролирането на мишката е наистина много, много странно. Добре, този път ще внимавам да не се пребия. Така. Раз, два, три, айде! О, директно влязох в дупката. Не виждам. Тук има сиренце. Така. На тези... Мале, не видях, че има капани. Темит! Добре, това ниво ще отнеме малко време. Айде бе, Джери! Как падна бе! Така, тук трябва да Мавам! Ще откача. Това е най-гадното ниво някога. Та мишка ще ми скъса нервите. Сега съм аз. Защо не скача? Ама аз не мога да преценя дали се движи в права линия или не. Гаден мишок. Аз ако мина с пълна газ през капаните, няма да ме убият. Въпросът е, че не мога да стигна дори до там. А! Минах ги! Добре! Тук нещо ми пречи. Нож! Чакайте малко. Добре, защо не иска да скача? Всеки път не мога да разбера. Да. Мале, ако умра... Скочи бе, гадна мишка прогизнала! Така. Добре. Леле, да не се хвърля само през прозореца.
Добре, направи го. Отново. Не скочи, пусти някакъв малък. Няма да играя. Няма да играя. Това си скача, когато си поиска. Мале, на косъм да се пребия. Защо изпадаш, бе? Не мога да разбера какво се случва там. Какво става, бе? Моля ти се. Не мога да повярвам. Направих го. Нещо като шорткът си направих тука. Леле, още такива. Това какво е? Включих някакъв асансьор. Добре. Паднах. Тук трябва да се скочи. Демит. То хубаво има шорткът, ама на мен ще ми е по-трудно да го оцеля, отколкото... Тя не скача! Не скача, шибаната мишка! Добре. Качих се. Така. Не го оцелих! Не го оцелих! Аз съм! Нагоре? О, не! О, не! Така? Все още има какво да се обърка. Май го направих! Вътре съм! И сега какво трябва да направя? Оп! Айде! Yes! Не мога да повярвам! Направих го! След толкова време и след толкова мъчения! Ще умра! На спокойствие! Айде! Да бъде манджа! Оля-ля! Поне не се бях съблякал! Ох, баня! Ох, кеф! Селската баня, голям кеф! Айде! Получих ачивмент за това, че съм минал абсолютно всички нива в тази игра. Та хора, надявам се да сте доволни, ако играта ви е харесала и искате още, ако излизат някакви нови неща в нея. Не забравяйте да чупите лайк бутона, да оставите един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до утре.